Не искаме да бъдем сред неразумните девици, които излязоха от Египет, преминаха през целия път и чакаха. Но когато дойде младоженецът, те нямаха светлина. Те пропуснаха всичко, защото се довериха на себе си и на хората, и на делата си, но в сърцата си бяха откъснати от Бог. Затова нека се свършим домашното. Нека бъдем като Исус Навин и Халев, да разпънем тази природа, когато се появи и ни казва да се страхуваме или да се съмняваме, че Бог е с нас. Нека не позволяваме това, защото имаме доказателства на нашата опитност. Имаме доказателства за това, което Бог е направил за другите и че Той е достоен за доверие и че можем да вярваме на Словото Му и ще победим всичко, чрез което злото ни сърце ще се опита да ни измами. И така, изпита на вярата винаги ще бъде пред границите на Ханаан и може да ни дойде така, както го очакваме, защото ще разкрие това, което е в сърцето.